Добро утро. Останете с нас в следващите минути, защото предстои важен потребителски разговор. Ще говорим за икономика, финанси, доходите ни и за инфлацията. Разбира се, при нас са синдикалиста Мика Зайкова, икономически и финансов анализатор Георги Вулчев, както и Щерьо Ножаров, икономически съветник на Българска стопанска камара. Казвам добро утро на всички ви и първо започваме с най-актуалната тема. Ще помоля за блиц коментар от ваша страна във връзка с рокадите на Булгаргаз. Оправдани ли са? Според вас те имали нещо в дейността на дружеството, което да налага тази промяна в момента? Какво да ви кажа? Опитах се да разбера, нали, що за специалист е госпожата, която вече е шеф на Булгаргаз. И говорих с професор Димитър Иванов от Лондон и трябва да ви кажа, за мое съжаление, той се изказа много негативно за тази дама. Нали, аз не мога да преценя каква е нейната експертиза, но на господин професор се доверявам. Аз не мога да коментирам професионалните качества на новия изпълнителен директор, но сигурно според мен предишното ръководство на Булгаргаз, предишното енергийно министерство, очевидно не се справяше много добре с кризисната ситуация, така че може би някакви рокади по тези ключови стратегически държавни предприятия са оправдани в настоящия контекст. Господин Ножаров. Аз също персонални промени няма как да коментирам. По-скоро бих обърнал внимание на това, че ние вече две години сме без енергийна стратегия. Всъщност, никой не говори за това. Вместо да се занимаваме с персонални промени, ние нямаме стратегическо поведение в енергетиката и проблемите в момента се дължат най-вече на това. Тоест, да, трябва ни дългосрочна политика. И сега към основните теми на разговора ни, именно инфлационните процеси. Разликата в инфлацията от юли месец миналата година до сега е рекордните 17,3%. Обаче от началото на годината е 11,3%. А на месечна база вече е само 1,1%. Виждаме спад в равненият ръст в последното 3 месечията. За да бъдем обективни, да не внасяме едно излишно притеснение, можем ли да се концентрираме върху месечната инфлация и да кажем, че вече има трайно успокояване? Нека да си спомниме, значи, кой месец сме сега, юли месец, и кое 3 месечи сме. Няма начин в това време инфлацията по отношение на храните да не падне, по проста причина, че ние си произвеждаме всичко, и плодове, и зеленчуци, и жито, и хляб. Така че това е съвсем резонно, но не бива да се осланяме на спада в някои, да речеме, в храните, по проста причина, че просто времето е такова и само след един месец нещата ще се променят. Много е вероятно от сега до края на годината наистина да видим едно забавяне в ускорението на инфлацията, т.е. инфлацията да спре да се ускорява и да се застопори някъде близко до настоящите нива, които са около, в момента са 17%, може даже леко да се забави към края на годината. Но това така? Ще е чисто поради чисто статистически базов ефект от това, че инфлацията в края на миналата година, последните месеци на миналата година, вече беше висока и съответно самия индекс на потребителските цени от по-висока база. Но това не е нещо, което е, нали, самата фундаментална макроекономическа динамика си остава силно отрицателна в това отношение. Инфлационните тенденции и факторите, които причиняват високата инфлация, все още са на лице и най-вероятно инфлацията ще продължи да е дълбоко двуцифрена до края на зимата. Аз ви извинявам, ама не съм съвсем съгласна, че инфлацията ще почне да пада. По проста причина, че това, което причинява инфлацията, първо има война, която разделя света на две и която ни отделя от суровидния източник, който е Русия. Не става въпрос само за газ и за петрол, става въпрос за метали, за зърно и за много други неща. Така че това, което причинява инфлацията, не е отминало, нито има някакви данни, че ще намалее. Напротив, света влиза в рецесия и аз мисля, че инфлацията ще се ускорява, а не ще се намалява. Господин Ножаров. Тук трябва да кажем няколко неща. Лично моето мнение е, че инфлацията наистина ще остане на досегащите нива, като на годишна база ще е някъде около 15%.
Разбира се, тук българския лев е привързан към еврото. Също и България оперира с позиции в долари. Всички монетарни мерки, които бяха предприети в САЩ и в ЕС за охлаждане на инфлацията, ще дадат ефект във връзка с токообмена. Наистина, голяма част от инфлацията се дължи на инфлация на предлагането, но търговските вериги имат способността да се приспособяват към такива външни шокове, така че такова приспособяване е започнало. Това ни трябва да ни успокоява обаче, тъй като инфлацията е важна за България, защото до година ни очаква конвергентен доклад с оглед присъединяването към еврозоната и ние трябва да стараем да доведем до едни поносими нива. Едно допълнение към статистиката, нека видим не само кои стоки спадат, а кои категории се увеличават. Да, и като говорим за категории, в момента това виждат и зрителите ни. Култура и развлечения, хотели и ресторанти. Нали, това са малко сезонни пикове, които дърпат нагоре, а поевтиняват реално и транспорт включително. Тук падна петрол на международните пазари спрямо едни предходни нива, които бяха до около 117 долара на барел, сега е 93-95. Има и редица тенденции, които са в обратна посока, т.е. храни, облекло. Не може да кажем, че това са и само сезонни колебания, т.е. както госпожа Зайкова каза, в областта на храните, но въпреки всичко инфлацията, която е двуцифрена и в такива обеми контролируема, но още еднъж казвам, не трябва да ни успокоява. И тук да намесим начина, по който изразходваме парите си, отново статистика на НСИ, най-много пари отиват за хранителни продукти, над 30%, 17% за жилищни разходи, над 12% в данъци и осигуровки. Допринасят ли тези специфични наши потребителски нужди за това да усещаме повече инфлационните процеси? Ама ако погледнем в малката кошница, ще видим нещо, което е по-обезпокоително. Докато общо на храните, нали, са повишили само там с 19,3, ако не ме лъжа паметта, в малката кошница храните върват между 30 и 40%. Тези, които най-употребяваните. И за съжаление, това са нещата, които употребяват най-бедните хора. И бедните стават по-бедни, за съжаление. И по повод на това, което каза колегата, аз искам да обърна внимание, че докато ФЕД тръгна на време и вече е увеличил лихвите достатъчно и в Америка вече инфлацията общата пада с близо 1%, мисля, че Европейската централна банка закъсня. Ама закъсня не от невежество, а от факта, че задлъжнялостта в еврозоната е особено висока. Ето ще ви дам пример. Гърция има 189,3% дългове от брутния вътрешен продукт. Има 7 държави над 100. И за това Европейската централна банка действа но ефектът е малък. Това със сигурност го има като фактор, но вече лихвите започват да се вдигат и ако се вярва на това, което казва Европейската централна банка, ще продължат да ги дигат, докато инфлацията не се успокои евентуално до целта от дългосрочната цел от 2%. Това дали ще се случи и в какъв времеви диапазон ще може да бъде постигнато е много сложен въпрос, защото и самите инструменти, които Европейската централна банка използва в момента, са ограничени именно поради това, което казвам с Жайкова, защото те се опитват да продължават да подкрепят задлъжнените икономики. Тя има намерение само още 0,5 да дигне и нищо повече. Да, за септември, но аз очаквам и да има след това още едно вдигане в края на година. Да се насочим сега към темата с доходите и отново ситуацията у нас. Ще могат ли те да наваксат тази инфлация през последната година? Господин Ножаров, какво увеличение да очакваме в частния сектор на годишна база? Анализатори предричат 10, 20, дори 30%. Това постижимо ли е? На доходите? Нека първо да кажем нещо по-важно и то е дали последните бюджети, тук броя актуализациите, които са правени, по някакъв начин намаляват неравенствата в доходите или ги увеличават.
Моето мнение е, че в голяма степен те дори увеличават неравенствата в доходите. Тоест, ние говорим за една погрешна бюджетна политика. Тук, нали, може да цитираме отново за COVID добавките, които бяха еднакви за всички. Отстъпките в горивата еднакви за всички. Мога да изборявам над 10 неща. Реално това увеличава неравенствата в доходите. Още повече ние нямаме, например, дефиниция за енергийна бедност все още. Всичко това реално влияе на така наречената психологическа инфлация. Тоест, което усещането за неспособност на потребителите да задоволят основните си потребности. И то на определени категории от населението, които реално са в дъното на опашката на неравенствата. Трябва да насочим усилията си нататък от гледна точка на бюджетна политика. Не го правим. Това е за мен главният проблем. България има най-високите неравенства. Коефициента на G40 за 2020. Тези неравенства са главно от погрешна икономическа и бюджетна политика. В господин Вълчев, кого е топката, за да се покачат доходите значително? Държавата посредством мерки или пряко в компаниите? По принцип, топката в отчаянето на доходите е в реалната икономика и в частния сектор. Държавата, колкото и да се опитва да налива пари, по какъвто и да е начин да го прави, тя не може да постигне естествено и устойчиво в дългосрочен план покачване на доходите. Освен това, това, което се прави до сега като мерки уж за компенсация срещу инфлацията, те според мен, първо, това е много легитимна критика, че се раздава просто на калпак, няма никаква диференциация, да се таргетират някакви неравенства. Но другия голям проблем е, че това е погрешна фискална политика в период на толкова висока инфлация, защото се раздават пари на калпак, които стимулират потреблението, но същевременно производството изостава. Единственото нещо, което постигат тези надати пари, е да помпат инфлацията още повече. Значи, колкото и не, нали, ако трябва да си говорим реално, разковничето за дигането на доходите е в инвестициите. Точно така. В инвестициите. Ако има нови инвестиции, за да може да се повиши конкурентоспособност и по-висока печалба, да. А какво правим ние? Първо, няма, извинявай за израза, кьоров инвеститор, който да иска да инвестира в България по проста причина, че няма нито от съдебна система, нито върховенство на закона, да не говорим за корупция. Но най-важното е, че дори държавните инвестиции не се ползват по предназначение, а са като някакъв буфер, който в края на годината ще раздадеме, както казва колегата на калпак. Разбираш ли? А ние, това е погрешна политика. Инвестициите са изключително важно нещо, за да може нашата икономика да стигне на нивото на 20-ти век. Изоставането на инвестициите в настоящата криза се забелязва много видимо в последните данни за БВП, които показаха, че бруто капитал, образуване на основен капитал, е на най-низкото ниво на практика от 2008-2009 година, самото с последната голяма криза. И всъщност по-големия принос в тази част на инвестициите към БВП идва изцяло от инвентари, т.е. запасяват се фирмите, особено първото тримесечие на тази година, когато се видя, че инфлацията ще е по-трайна, имаше огромен скок на инвентарите, но дългосрочните инвестиции паднаха на рекордно ниски нива. От каква държавна помощ в момента се нуждае бизнеса и от какво ще се нуждае на есен? На първо място, разбира се, това беше ясно заявено от страна на бизнеса, държавна подкрепа по отношение на цените в енергетиката. Това е на първо място. На следващо място, държавна подкрепа по отношение на намаляване на административната тежест в редица области. Например, административната тежест, която беше намалена за собствени енергийни източници на фирмите от последното народно събрание, не беше достатъчна. Тя дори е съвсем минимална. Там доста неща трябва да се пипнат още и да се работи. Друга енергийна подкрепа е
засилване на програмите, насочени към бизнеса по плана за възстановяване и устойчивост. Трябва да има приемственост между служебното правителство и предходното по отношение на срочността на обявяване на обществени поръчки, на грантове, на проекти, тъй като сроковете са много къси. Също и оперативните програми все още не се движат много добре. Така че всички възможни финансови източници, които са насочени тук, както каза госпожа Зайкова, към инвестиции, които да намалят инфлацията на предлагане, т.е. така наречената производствена инфлация, която е основната в момента, трябва да бъдат активизирани до края на годината. Госпожо Зайкова, не мога да не ви попитам за пенсиите. Какво трябва да се направи по отношение на тях в тази нова реалност и в предстоящите времена? Честно казано, в момента пенсионният фонд е в един дълбок дефицит. 4 милиарда. Нали? 4 милиарда. И това не става само с дигане на осигурителни вноски, а ръст на доходите на тези, които в първия стълб трябва да вкарват пари, това са работещите, както виждате, много нисък, 7,7, при липса на инвестиции едва ли ще стане много висок. Ето защо пенсионната система се нуждае от сериозен ремонт. От сериозен ремонт и от дисциплина. И казвайки сериозен ремонт, това е моята болна тема, непрекъснато си мисля, че ние произвеждаме бедни пенсионери, защото имаме таван на максималния осигурителен доход. Да, верно, той се дигна от 3 на 4 хиляди лева, ама аз питам, има момчета и момичета в IT сектора, които получават по 10-15 хиляди лева заплата. Нали? И те си ги заслужават. Защо от тях трябва да произвеждаме бедни пенсионери? Нали? Постепенно този таван, не постепенно, възможно най-бързо, трябва да изчезне. Нали? Това е само една малка брънка в пенсионната система. Но искам да кажа, че и това, което се прави в момента, е правим едни пенсионери по-богати, условно казано, и едни по-бедни. Да. Защото увеличихме, нали, да всички дадохме 60 лева. Увеличихме с 10% и какво стана? Хората с минимална пенсия има увеличението им реално е 37 лева. 37 лева или 1 лев на ден. А тези, да речем, които взимаха до сега 1500 лева пенсия, нали, те си я заслужават хората, някои от тях даже заслужават повече, но така или иначе те получават по 5 лева на ден, т.е. 5 пъти повече. С 1 лев на ден и какво ще направи един пенсионер? Аз съм съгласен, че пенсионният модел като цяло има нужда от сериозна реформа. Ама не забравяй, че... И освен това, в настоящия контекст, това, което се прави като политика, този опит, чрез наливане на пари в пенсии, да се надбяга инфлацията по някакъв начин, това не може да бъде постигнато. Госпожа Зайкова много правилно каза, трябва да има дисциплина, особено в фискално отношение и именно в контекста на този огромен дефицит не трябва, нали, новите разходи за пенсии да изпреварват ръста в приходите от осигуровки, защото така положението става по-зле. Докато не решим този проблем с дефицита и не измислим как модела може да устойчи в дългосрочен план, трябва да се избягват всякакви такива резки, необмислени покачвания на разходите за пенсии. Ама още сега увеличението на пенсиите, това, което идва, нали, ако го направят през октомври, ние, то няма пари за него. За него трябва да търсим или заеми, защото няма как да променим данъчната система, нито можем. Освен това, ако си спомняш, и вече, нали, инфлационният данък е отрицателен за приходите в бюджета, по простата причина, че всички си отчитат, примерно ДДС-то, казват има да даваме толкова, ама не плащат. И това, и разликата е 3 пъти от началото на годината. Ако този недостиг, т.е. неплащането на данъка, който дължи, ще бил 210 милиона, сега е 600 милиона. И икономически въпрос към вас, господин Вълджев. Неизбежна ли е рецесията? Готови ли сме за нея и ще бъде ли все пак тя част от решението на борбата с инфлацията? За България все още не е сигурно дали ще влезем в рецесия, но ключови
търговски наши партньори и дестинации за нашия износ, като Германия, те вече там вероятността е 60% според експерти. Няма ли да има верижна реакция към нас от това? Много е вероятно да има верижна реакция. Със сигурност аз очаквам осезаемо забавяне на растежа следващата година. Дали ще влезем в рецесия? Ако имаме адекватна тук политика на местно ниво, може и да се разминем с нея. Не, нека първо да има правителство. До голяма степен това зависи от най-вече от външни фактори. Може би на същия въпрос бих казал, че според икономическата теория, след двуцифри на инфлация, рецесията е неизбежна. Единствено, дилемата е лека рецесия или тежка рецесия. Да, иначе, след двуцифри на инфлация, винаги автоматично и няма такъв случай да не следва рецесия. Ама Европа е нашия основен търговски партньор. Германия, нали, големи. Европа е нашия. И ако те изпаднат в рецесия, ние няма начин. Важният въпрос е ние какво правим с бюджет 2023 година, който беше повдигнат и от колегите, тъй като най-вероятно разходната част е увеличена съществено. Това беше казано от служебния министър на финансите. 6 милиарда и половина. Тук имаме следните дилеми. Увеличението на данъците може да се каже, че е невъзможно при нас. Следващия вариант дефицит, т.е. и външни заеми, заради конвергентния доклад за присъединяване към еврозоната също ги изключваме. А третия вариант, който следва, това е намаление на публичните инвестиции, т.е. капиталовите разходи, което е много лошо за икономиката, защото следващите 3 години, примерно, на бизнес цикъла, икономиката ще върви надолу, без капиталови разходи. И това е един омагьосен кръг, т.е. 3-те альтернативи като цяло имат хихче. Каква е евентуално 4-та альтернатива? Аз не се сещам, освен намаление на публичните разходи и тяхто преструктуриране, но ние като извадим тези, които са задължителни и обвързващи, от гледна точка на това, че има определени публични политики, по които са поети ангажименти, това също ще стане много трудно. Тоест, политическия контекст... Остава ни буквално минута, бърз коментар от вас и за финал. Политическия контекст е твърде волатилен, за да има някакво преструктуриране на разходи. Даже е по-вероятно в следващия парламент да се задълбочат още повече настоящите текущи разходи. Най-вероятното е, ще имаме до година по-голям дефицит и капиталовите разходи ще са по-ниски. Значи, само да кажа едно изречение. Много бързо. Нека да отчитаме реалната политическа обстановка. Момчета, влизаме в най-вероятно в изборна спирала. Това означава някой в помеждутъка да раздава пари, а не да намалява разходи. Сега ще коментираме точно политика с Антоанета Цонева от Да България. Благодаря ви много за този разговор и за вашият анализ. Ще се виждаме скоро. Продължаваме след секунди. Останете с нас.